Здравейте, казвам се Явор Герджиков и създадах продукт AI Property Seller. То е част към Smart Video аватарите, като това е отделен продукт, който е специално за брокери. Здравейте и добре дошли! Аз съм вашият виртуален асистент за недвижими имоти. Имайте предвид, че имотът, който ще видите, не е реален. Това е демонстрация на AI Property Seller, решение за професионалисти в сферата на недвижимите имоти. Здравейте, може ли да ми дадете малко повече информация за самия продукт? Здравейте! Радвам се, че проявявате интерес към нашия продукт. Това, което виждате, е демонстрация на AI Property Seller, иновативна платформа, която трансформира начина, по който представяме и продаваме имоти. В тази демонстрация използваме фиктивен имот, за да ви покажем как системата автоматично създава професионални видеа с интерактивни функции като бутон «Свържете се с агент» и «Сподели». AI Property Seller позволява на брокерите и агентите да автоматизират презентацията на всяка реална оферта, като осигуряват 24/7 достъп до ангажиращи видеа, които предоставят пълна информация за имота, финансиране, данъчни задължения и правна помощ. Това спестява време, увеличава потенциалните контакти и помага за по-ефективна работа. Всички бутони и функции, които виждате, са напълно реално приложими и в истински сценарии, като подпомагат свързването с клиента и разпространението на офертата. Тази система е перфектна за бързо и професионално представяне на всяка имотна оферта. Ако имате още въпроси или искате да разгледаме конкретни функции, с удоволствие ще ви помогна. Наистина съм доста впечатлен от тази презентация. Реално, вие може да бъдете обучен да давате правна и административна част за имота и така да помагате на хората и на брокера най-вече да пести време. Много благодаря за приятелските думи. Радвам се, че демонстрацията ви е впечатлила. Идеята на AI Property Seller е точно такава – да бъде вашият помощник, който автоматизира и подобрява процеса на представяне и комуникация, което позволява на брокерите и агентите да се концентрират върху по-важните задачи. Освен това, системата може да предоставя правни съвети, информация за имота, финансиране и данъчни аспекти, което значително улеснява целия процес. Целта ни е да подкрепяме вас и вашите клиенти с интелигентни инструменти, които пестят време, повишават ефективността и подобряват комуникацията. Ако искате, мога да ви покажа повече подробности или да ви разкажа как тази технология може да бъде внедрена във вашата работа. Доста съм впечатлен. Благодаря много за тази презентация и ще се свържа с вас скоро време. Много благодаря за милите думи. Радвам се, че демонстрацията е била полезна и впечатляваща за вас. Ще се радвам да останем в контакт и с нетърпение очаквам вашето запитване или нужда от допълнителна информация. Ако имате въпроси или желаете съдействие, винаги съм тук, за да помогна. Желая ви успешен ден и до скоро! Ето това беше разговора с умния агент, така че надявам се ви е допаднало и мога да го обуча да говори за вашия имот, за вашето property, информация за буквално за административните, правните неща, за абсолютно всичко, което касае имота. Може да бъде обучен и да помага на клиента и също време да пести много време на самия брокер. От повтарящи се въпроси цял ден. Каква е идеята на AI Property Seller? Първото нещо е един линк, един имот, една история. В тази страница фактически има интерактивна фония. Какво имам предвид? Тук в най-отгоре се слага името на имота. След това в това поле, където е тук, има видео. Видео, което брокерът се представя и прави обход на самият обект. Примерно в рамките на една минута обяснява видеото. В видеото, ето това е спалнята, хол и така нататък, до минута и малко. След това, примерно ако е на български или на чужд език, аз мога да го преведа с AI и фактически не се изисква
клиента да знае повече от един език. Може да се направи на български и след това с AI ще го преведа. Ето, примерно на английски. Hello friends, I'm making this video with the idea for future brokers who might want to invest in a property seller. Примерно на испански. Hola amigos, este video lo hago pensando en futuros agentes inmobiliarios. Аз не разбирам испански, но с помощта на AI аз говоря испански. И това не е с транскрипт, а това си е с AI клониране на глас. В случая с Lip Sync, с Face Swap. Общо взето технологиите са много напреднали, така че това нещо го правя с помощта на други програми и това влиза в услугата. Така че клиента, ако е от чужбина, той съвсем спокойно може да види този обход и примерно да се избере на дадения език. Примерно, виж наблизо. Ако хората, които искат да инвестират в жилище, те искат да знаят къде ще живеят, какво има около тях. И ето цъкаме виж наблизо, имаме категория, изберете категория и ето примерно натискаме училища и автоматично в този прозорец, където е видеото, не излиза в друг таб или пък да излиза в друг браузър да се включва, а в това прозорче, където беше видеото, се включва автоматично Google и той показва училищата. Ето, ако искаме да цъкнем на магазини. Аз в момента съм задал моят адрес, затова показва покрай нас какво има. Имаме магазини, аптеки и така нататък. Това е екстра, която смисъл клиента вече вижда къде се намира този имот. След това връщаме се назад. Още имоти. Значи, тук давам бонус 3 линка. Ако има сделка и направиме, примерно, да си поръчате 3 или повече AI Property Seller, реално аз ги поставям тук другите ваши обяви, другите AI Property Seller агенти. Реално обявите ги слагам ето тук. Така по този начин фактически хората, ако си харесат примерно друг обект или друга обява, примерно тази, която съществуващата нещо не ги кефи, винаги могат да отидат в още имоти и примерно да си изберат други обекти, които вие предлагате, продавате или отдавате под наем или по принцип това е за селър, в смисъл не за под наем, това си е за продажби, нали? AI Property Seller. Така че вече ги разгледахме тези неща, имаме виж наблизо още имоти, така. Тук идва на помощ вече тежката артилерия, а именно разговаря с моят AI колега. Ето тук в лилавия бутон. Фактически това е агента, който аз го обучавам на всичките, цялата информация, която реално брокер трябва да дава и да повтаря десетки пъти на дадени клиенти всеки божи ден, където се казва, за един и същи обект. Тук затова казвам тежката артилерия, защото този агент аз мога да го обуча да говори примерно за административната и тази правната част, която е за имота. Реално хората, нали, отделно където виждат къде се намира имота, нали, при обхода вече те визуално го виждат, но тук вече идва момента, примерно, да кажем, примерно, не за цена, нали, дали има данъчни облегчения, дали, примерно, помагате за кредитиране, за нотариус, дали има адвокат, дали помагате с адвокатски услуги. Общо взето банково кредитиране, всичките неща, които реално касаят клиента и вие знаете тази информация, реално аз ще го обуча агента и той ще може да отговаря на
вашите клиенти, потенциални клиенти. Така че когато се свърже такъв клиент с вас, той вече е на 90% информиран. Първо е видял жилището, вече знае къде се намира жилището, какво има около жилището, примерно какви други имоти предлагате, разбрал е за правната и административната част на имота и когато се чуете с него, той вече взима информирано решение, правите среща и дай Боже, правите изделката. Другите бутони, ето тук където са, това са бързите бутони. Имаме телефон, имейл, календар и видеовизитка. По-скоро визитка, да кажем, не видеовизитка. Това е дигитална визитка. Значи дигиталната визитка, създавам такъв профил, ваш профил с телефон, имейл, уебсайт и всякакви подробности. И фактически, когато се натисне на телефон, когато е, нали, в мобилна версия, автоматично цялата информация за брокера, фактически с един клик, клиента си сваля информацията за брокера, вече да му е лесно да се свърже с него. Това е нещо, го правя като екстра към AI Property Seller. Също така предлагам и календар. Примерно брокера е заед, има часове в дни в седмицата, в които той трябва да си букват хората с него, защото нали, не може just now да ти звънне, защото той може да е в среща, може да е в холидей, вече там независимо какви препятствия да го кажем има, правиме календар. Календара по принцип е на Google и е платен. Аз това го давам като екстра в самия пакет. Така че правиме индивидуален календар за самия брокер и този брокер ми казва примерно четвъртък, петък от еди колко си до еди колко си часа може да се свързват с него и реално аз ги нагласям тези дни, часове и слагам имейл. Фактически хората цъкат си на календара, виждат кои дни и кои часове са свободни за брокера, цъкат си, правят си апойтмент, в случая среща, брокера си получава имейла, вижда кои дни, с кой искат да се видят, всичкото това на имейл и си прави среща с хората. Така че това са бутоните и тук от дясната страна имаме вече опции за споделяне. Имаме да се копира линка, имаме Facebook, WhatsApp, Telegram и Viber. Това са най-известните мрежи социални, които може да се споделя. Това са такива удобства, които примерно ако на някой му хареса този обект, може директно в WhatsApp да го сподели на колега или на приятел, или в Viber, Facebook, където си пожелае, реално този имот може да бъде споделен. Така че това е едно обобщение на AI Property Seller. Какво представлява? Един линк, един имот, една история. Надявам се видеото ви беше полезно и след като ви настроя ваш AI Property Seller, вече ще знаете как да работите с него, как да го споделяте и как да ви носи много стойност. До скоро!